Ако можех да върна времето назад, щях да предотвратя последиците от лошото време върху посевите. Щях да прибера реколтата ден по-рано. Щях да напоя полетата поне още веднъж. Но времето е безмилостно. Въпреки че не мога да върна времето назад, успях да възвърна увереността си. Увереност, с която да преодолявам лошото време. Отново и отново. Syngenta AgriClimb позволява ти да споделиш риска от лошото време с нас.